Очевидно възстановен от контузия е либерото на гостите от Сплит Вик Лалич. Той е последен. Стопери са Матич номер 16 и Вукович номер 17. Отдясно халфбек Йосип Болац номер 18. Отляво Анто Яжич с 13. В този момент започва матча. Средата на телена Леко Муса и Скокон. Двама нападатели Вучко и Батурина. Александров много добре преодоля Йосип Скоко. Топка към Йофу. Георги Бачев. Бачев сам срещу Степикоса. Бачев. Дуспа Залески е това. И съдията Райли е категоричен. Дуспа Залески. Жълт картон за Стипе Плетикоса. Вратаря на гостите от Сплит. Той просто нямаше какво да направи в тази ситуация. Чиста дуспа. Никакъв протест от страна на гостите. Димитър Иванков се насочва към наказателното поле на гостите. Той ще изпълни дуспата. Ако отбележи тази дуспа, той набързо ще изтрие спомените от неуспеха в Лович. Двамата вратари един срещу друг. Димитър Иванков срещу Стипе Плетикоса. Съдията Райли даде сигнал. Иванков. Удар! 1-0 за Левски в 11-та минута на този матч. Димитър Иванков доказа, че е майстор на дуспите и в този матч. 1-0 за Левски. Много важно е точно в тази част на терена футболистите на Левски да отнемат топката. Пас на Александров към Бачев. Няма засада. Бачев. Бачев. Сам също вратаря. Удар на Бачев. И аут. Бисер Иванов. Не успя да му отнеме топката. Муса. Това сега е опасно. Двойно между Муса и Батурина. Муса падна и ще получи жълт картон за симулация. Станимир Стоилов отнема. Контратака за Левски. Пас към Георги Бачев. Отново го изпусна Стипе Матич. Бачев ще подаде ли на Йофу? Не точно. Станков. Йофу. Станков. Доста дълго се държа топката по десния фланг. Йофу. Центриране към Бачев и това е 2-0 за Левски. 32 минута на матча. Левски повежда срещу Хайдук срещу 2-0. Георги Бачев се разписа след асистенция на Серж Йофу. Логичен гол за домакините. Муса. Опасен удар на Муса и гредата този път помага на Иванков. Към Александров. Кола до него. Изпусна го. Александров на кого? На Мартин Станков, който връхлита. Но въпреки, че стигна до топката първи, не успя да отправи силен удар и Плетикоса. Яжич към Батурина. Батурина удари сега с лакът Елинто Козаков. Съдията Райли видя това нещо и му вдига червен картон. Червен картон за футболиста с номер 9 в отбора на Хайдук. Мате Батурина. В 39-та минута на този матч. Но и логично останали с 10 човека. Гостите се затвориха в своята част. Стипе Плетикоса се намеси, но не точно. Йофу към Бачев. Бачев футболист има на вратата на Хайдук. Това е 3-0 за Левски. Не. Засада. Флагът на срещния съдия е вдигнат при тази ситуация в 42-та минута на матча. В тази ситуация каква засада, когато Вик Лалич, либерото на Хайдук, е на гол линията.
груба грешка според мен на страничния съдия. Груба грешка. Вероятно той не видя, че Лалич е на гол линията. Бисер Иванов. Леко срещу него. Иванов, Бачев изпревари го Стипе Матич този път. Удар на Александров и Стипе Плетикоса. Последна възможност за Левски за първото полувреме беше това. Ингълс, спокоен. Въпреки всичко, грешка. Игор Муса и Станков и Пажин скочиха. Имаше ли засада в тази ситуация? Пажин е недоволен. И Хайдук. Отбор, който няма да се подаде лесно. Юфу, удар на Георги Бачев. Точен удар. Стипе Плетикоса се намеси. Отлично изигра Бачев. С левия крак и Плетикоса спаси чист гол. Иван Каталинич се е лишил от услугите на Игор Муса с номер 8. Топка за Юфу. Лалич го изпревари. Отново Юфу обаче. Опита удар. Вукович изчисти. Мартин Станков. Станков. Скоко го атакува и го фаулира. Авантаж. Правилно решение на съдията. Бисер Иванов. Иванов. Захари Сираков трябва да го гони тук. Да. Юфу. Юфу. Скоко срещу него. Юфу. Пас на Юфу към Бисер Иванов. Удар с глава. В Левски две смени до този момент. Принудителни Алексей Дионисиев вместо Джон Ингълс, който се контузи се и Сершов на негово място Георгиев. Георги Бачев сам срещу Плетикоса. Вратаря спасява. Александров все още има възможност. Този резултат осигурява участие на Левски във втория кръг на турнира на УЕФА Про Къп. Скоко. Иван Леко. Леко. Удар и аут. Пажин. Леко срещу него. Пажин. Стоилов. Отличен пас към Александров. Гърдич не успя да спре пътя на топката. Георги Бачев. Вукович до него. Красимир Димитров. Удар на Красимир Димитров. И това е 3-0 за Левски. След удар на Красимир Димитров, футболист на Хайдук се отбеляза автогол. Топката срещна крак на играч в синьо-бяло и влезе в мрежата на Стипе Плетикоса. 85-та минута на матча. Резултата става 3-0 за Левски. Класически успех за домакините. Резервата Красимир Димитров отправи удара. Топката срещна крак на футболист на Хайдук и заблуди Плетикоса, който иначе спаси своя отбор. Ето го Красимир Димитров. Неговия удар и от крака на Анто Яжич. Играч с номер 13. Топката влезе в мрежата на Плетикоса. Захари Сираков сам срещу вратаря, подаде на Георгиев. Ще отправи удар Георгиев. Стипе Плетикоса обаче доказва своите качества. Възползва се от това, че Георгиев за момент се забави и лови топката. Левски победи Хайдук с 3-0 в срещата реванш от турнира на УЕФА Про Къп. И след 0-0 преди 2 седмици продължава във втория кръг. Футболистите на домакините се събират, за да поздравят своята публика, която и днес ги подкрепи. Пълен стадион за този успешен матч на Левски в европейските клубни турнири.